Здравейте, приятели на YouTube. Днес ще ви покажа как да се направите презентация с PowerPoint и лицето. Сега, разпишете някакво заглавие. Нали? Започва на картинката, както искате. Галаксия. Ето така. Не как съвсем. Да излиза този текст. Сега сме написали. Виждаме тук. Чакайте, няма се разпознете. Сега цъкате тук. No translations. И пускате това. Кое ще искате? Има много трудно. Да, тъпите. Панама. Също има и друг пътмъка. Значи ще един нов слайд. Вижте колко искате. Всем да спеша така днеска скотчета. Имайте също колко искате, аз ще кача моят цвенен. Не, така се казва. Колко правих. Това е много тъп. Много талец ще бам. И там така. Чакайте. Забравихме последница. Ето ще покажа едно други фитнаки, защото не съм сигурен дали това не. Чакайте. Ето го. Загледай. Тук се чепи. Това е яко. Това. Най-яко. Това беше от мен. Дано съм ви помогнал. Надявам се. Чао!